quizzical. Много сме пътували, друм-друмували, тежки кали, претъпкали, да сме дошли в този дом при тези добри стопани, да благословим думата. Благослови, дружина, да бъде! Да бъде! Стани, мили господин, отвори ми тежки порти, че да тоби гощите ми гоща коледа. Хай да но здраве, чорбаджио, от Бога ти много здраве, до дружина веселбина. Кажи дружина да бъде, да бъде! В тая къща плодовита, ти реки да потекат, първа ръка жито за гари, втора ръка мрелки мъгри и трета ръка здраве и береки. Кажи дружина да бъде, да бъде! Ja!
здраве и с богатство полно и равно. Кажи, дружина, да бъде! Да бъде! И понеже след Коледа идва Сурва, да пожелаем на общината да е много богата. Пешко съм се майка, Мариночка. И сега предмета ли? Айде сега. Това весела година, да живе, да са здрави, всяко зло да забрави, пълни шейби и хавари, две лягня да пушаят, руи на вино помазите, мейте восък по пчелите, а на малките дечица, джобове да купърца, да растат тази година, като ябълки в градина, да шеят като братя, всички хора по земята. Сурва весела година, до година, до мина. Браво! Еми, да пожелаем на цялата община, на всички хора да са живи и здрави, богатство и берекет да има, както ви пожелавам да подарите. Сърце благодарим за това хубаво колядуване. За всички тези малки хубави колядачета сме подготвили по едно малко подаръче. Много ви благодаря, че минахте. Много дяка хубава, много хвалите. Моля. Bye, I'll see you.